чело коте книжки. Как се хващат малки сиви мишки. Първо правило това е: сви добре уши. На тъга изви гръбнак, на тъга изви гръбнак, както прави тако котарак. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. На тъга изви гръбнак, на тъга изви гръбнак, както прави тако котарак. После скъди фейни лапи фигура тихо стъпвай. Към мишока, леко се пробуквай. Много важно е за скока ти да избереш най-удобния момент, най-удобния момент. Той на мама Маца е патент. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Най-удобния момент, най-удобния момент. Той на мама Маца е патент. Чело коте книжки. Как се хващат малки сиви мишки. Но накрая старият мишок